Ние сме на едно от първите места по самоубийства на деца в света. Откъде, бе, откъде? А? Много базно. Абе, утре ги като ти кажа нещо. Пред тъгата и да пада по окнова на ти, бе. По-голем си от него съм успел с тези ръцете. Ето правите масата. Аз така казвам, това те трябва на това. Това ти кой съм дамец. Наобратно, бе! Шеф, отпустай си къси, бе! Абе! Тънскам, бе! Коно? Отпустай ли си къси? Коно ме пипай, бе! Коно? Чули, бе! Приятели, аз моля да не викат, че съм 97% сърдечен инвалид. Да се успокоя малко, ще прибера всичко. Викаше добре вратата, ти ще ритам цяла нощ. Чакайте сега с полицията, сега добра! Къде е брат? Къде е брат? Няма брат. Ето я, старши! Ето го! Управител! Путен железен! Еми как няма да си върне името? Защо? Съброиш мисломени с каурско име, дали? Каурско име? Каурско е, дали от турско? Няма да ми викаш в собствената ми държава. Това трябва ти е ясно. Това е в България. Иди по-навътре, ще говориш. Не по-навътре. Защо да не говоря? Върнич. Оставам на зрителите да преценят какво наистина заварихме тук. Отче, не са ли това серови дърва? Ще ги прибират. Нека сега някой други ги прибере. Има ли значение? Те са на църквата. Ами, може ли 24 часа след случката да ги прибираш? Що, какво причина нещо? Нищо повече. Това ли е най-важното в момента? Абе, я си гледайте работа. Чинива ислам, да ми правите забележка. Аз питам, не правя забележка. Аз си! Моите думи, които знаеш. Написи съм виновал. И как се провежда това? Как всички чеги са... Нещата си копали. Възможно е да ги гледат и техните родители. Какво можем да кажем на родителите на тези деца? Можем да ги попитаме, знаете ли къде в момента е вашето дете? С кого е и какво прави? В квартала Спарухово подадоха официална жалба срещу директора на училище Любен Каравелов. Причината. На 15 септември той изгонил единия от свещениците и не му позволил да услужи традиционната литургия за началото на учебната година. Според служителите на църквата, директорът на училището забранил водосвета, защото можел да обиди част от учениците, които изповядвали ислям. Камерата на BTV успя да заснеме как двамата министри достигнаха спонтанно до това решение, без да подозират, че ги снимаме. Дай да разваляме седенката. Първо да мислиме за числа, съкръщения и после. Да, 3 дни. Стига само. Ето сряда на обяд ще дойде. И да видим дали е възможно да направим. Това време нека експертни разговори. Горе-долу едно да се направим. Това сряда и не трябва да се прекъсва. Утре експертни разговори, те ще размятваме. Така че, уважаеми колеги, нека да продължим нашата работа. Нема ли начин така да уредите да ойдем у кабинето на президента и да го питам, не те ли е срам като гледаш портрета на Васил Левски?
Сигурно този човек стига да го питаме и веднага да му разпрощим портрета от главата. Не то плащаме. По едно време отивам да гледам, аз отивам с 1800 да платя. По едно време казва на мене 18 и стотинки има. Помощ викат децата! Детето вика помощ! Ето и госпожа Събея, детето вика помощ! Ви спокойно спеши ли госпожо, само това питам. Спите ли спокойно пред тази ситуация? Как ти имаш раме? Детето вика помощ, виж какво да правите! Вие нещо ще отговарите, госпожо! Ти за кой мангастарке! Стой ми там към мотака и сме щап! Матата не знам за че е двойно! Ти да ти казваме! Ти ще мораш, полицай изказа по-горе! Всяка вечер с една синя светлина, колкото е толкова тя е мъничка, толкова малка, всяка вечер ме облъчват. Да видите, че аз нямам грам мозък в момента, а говоря. А не съм шизофреник. Те обаче по ирония на съдбата казват истината. Оказва се, че в България трябва да си ненормален, за да осъзнаеш простия факт, че си безмозъчен. Ти какъв ще станеш като пораснеш голям? Да, депутат мафиот. А има ли депутати, които не са мафиоти? Не. Всички до един? Да. Да довършим темата. Материални претенции към България имате ли? Как материални? То си имуществени. Как? Собствениците? Не. От мен това няма се види. Независимо от какви обстоятелства, обстановки, становища или положения, категорично не. Режим на гласуване. На парите! Детето е български гражданин! Детето е български гражданин! Чий интерес защитавате вие? Питам, чий интерес защитавате? Вие имате ли птица, бе? Как ни вас срам, бе? Дай ли пък глада, бе? Как тъпи горе? Дай ли пък глада? Дай ли пък горе? Давай, давай, давай! Жата ми каза, ето препискащата, опитва се малко да превеждаш, малко четеш ми някакво ти минаваш. И ако направите една сравнителна справка във възрастова граница, ще видите, че между те наречените млади учители и те, които са на пенсионна възраст, разликата е огромна, възрастово. Тоест, това са хора, които са останали по-призвани от времето на идеализма, че учителството е нещо добро, че там могат да дадат нещо за обществото. И това е един инерционен процес. Просто трябва да сме благодарни, че все още има такива хора, но те се заминават. Кой идва след тях? Няма млади учители, кандидатстващи в последните години. Преди 5 години сме правили интервюта с по 20 кандидати за едно място. Сега вече ситуацията е коренно различна.